Последните ми 7 days в 60 секунди. Не отивам никъде, затова отивам навсякъде. Оказвам се и тука, и тука, и тука, и тука. Ден едно, тегав, много тегав. Но ме качате дни и после какво става? Уоу, чак, че много стана. Друг ден срещам някакви хора, тръгнали нагоре, стигаме горе. То било много красиво, бе. Той тя беше тази вечер, ама това е друга история. Както и да е, ставам, взимам стоп, стигам морето, хапвам нещо и намирам колело от водата. Сам съм, нямам никакъв кеш, ама никакъв кеш, затова ми е тиган. Не знам, бе, то нещо страшно, губя се, но се запознам с топ пич, вика има парти. Трябва да се направиш малко по-така. Какво по-така, бе, братче? Поне това да е махтах и на нея перуката. Нов ден, нова вечер, малко не. После да. И после искаш ли се запознаеш с нашите? Сори, трябва да тръм. Колело, кола, влак и после това място с това момиче вътре. Викам, я ще намеря във Фейсбук. Тя вика, каква книга е това? Затова и пише някакъв номер. Бърз души съм пак нагоре, надолу, ще върна сутринта, училище почва след малко, ама кой знае, може нещо да стане преди това. Глупости, 100% нещо ще стане преди това.